И за новата ескоса на Пачи, която е купена в кеш, само кеш. Айде кеш, кешовица. Со, от юбиляра, от Спас, за Пачи, за Шунега, за най-силния в циганията, няма кой да го бутне. Ескосата е платена в кеш. Направо сега за студиото да роби кешовица. Всичко в кеш, само в кеш. Човека кеш. Айде, продължаваме.